на всички, аз съм Groot King и това е Minecraft Survival епизод 1. Днес сме в Extreme Craft. И защо така ни лагва? Не знам. Добре, би трябвало... Момент. Добре, не знам защо така ни лагва. И така... Днес ще играем или по-точно проектът ни ще бъде в Extreme Craft. Намерих с това островче и мисля в него да... на него по-точно да целявам. И... така. Тук съм си направил един чест. Ще поставим нещата. И първото, което забелязвам е, че няма храна. На острова няма животни. Затова имам джънгъл. Имам джънгъл лут. Така ще направим. Така, и ще си засадим какао. Така. След което ще си направим, ще си засеем и улит. Така, но тук няма как да стане, защото това е санд. Просто не мога да спринтирам и е шибан. Добре. Ето там бе. Колко съм след. Така. Има един хол. И засеем крайето. Добре. Така. Ето виждаме, че каква огница почти е пораснал. И сега мисля тук да поизравня, да си направя една мина, тук търся айрон, да си набавя малко храна и тогава ще пусна път и ще направим някъде къща и така. До скоро. Здравейте отново. Така и да, ето тук ще ми е къща. Това забравих да го махна. Ето порасна ми какао бинса. Доста бързо расте, също така си направих мина, ето. Вече 17 айра намерих една пещера. И също така 3 кол. Сега мисля да си направя една печка. Така. Сложим айра да се. Храна нямам още. Убиме едно зомби. И да. Фейл. Но както и да е. Това много бавно расте, не знам защо, но просто нямам. Добре, мисля, че има тук един, има един сапник, мисля да го засъдя. Така, имам също така и кокали. Един. И едно уи. Така, ще си го оставя в честа. Този клип мисля да не правя много неща. Това беше по-точно информативен клип. С тази програма на мен ми лагва като снимам.
Но може би снимам с OBS, но може другия път да снимам с Camtasia Studio. Така. Мисля това да е клипа, само ще ви покажа минута. Трябва да завърша това. Така. Ето е пещерата. Тук не знам това как става, но се получи. И ето е пещерата. Тук намерих Iron. Не съм я експлорвал, тук може да се намери лава. Така. Аз нещо още Iron, но нямам фокуси. Не знам защо ви го оставих. Така и това Iron още. Има Redstone. Вода и още продължава пещерата. Така сега ще напишем хол. Така. И тук отново след къщи. И така, това мисля да е клипа. Благодаря, че гледахте. Очаквайте скоро още видеота. Дайте лайк на клипа. И чао!